Gloria Mater, Domine nostra, Mocere benitius, ad vicarium diocessis Moiserium, ad provincia nostrum, dacere pensis, ad legionum tertium decimus, gemina nostra possessium, et Igilius hospilibus, et provincia Tracia, ad domus et familia. Ora nostra, causa audivit. Нашите предци са се прекланили пред богинята Флора и този наш жрец изнесе благопожеланията ни и измоли благочестта на богинята за благоденствие и плодородие през тази година, за мир и любов, за щастие на хората в нашата провинция. Провинцията е тук, нашата територия около Дунава, където ние сме пазили границите на Римската империя. Сега нашите нобели и почетни граждани поднасят благовония и своите дарове на богинята. Тук са Аурелиус, поднесе първи и седна на трона, който му е отреден за най-високия пост и гражданин на нашата провинция. Тук е главнокомандващия, управителя на тази област и всички са му подчинени тук. Нашите граждани са разнородни. Имаме и римски граждани, имаме и граждани, които тук са придобили гражданство, воювайки в регионите на империята. И също сега виждате и гладиаторите, които са събирани от всички краища на империята, за да могат да показват и да веселят публиката. А пък нашите почетни дами също вървят с тях. Гражданите от други страни също почитат тази религия. Имаме и граждани, които са германи, готи. Ето те най-накрая ще поднесат своите си почитания. Всеки един идва със своите традиции, идва със своето облекло, със своите нрави, но почита тази религия и тази богиня, която е наша майка в случая, и дава
началото, раждането на новия живот на пролетта. Както виждате, затова се нарича и флора. Флора е цвета, флора е новия живот. Измолваме от боговете тяхната милост и чрез тези гълъби очакваме техните поличби. О, наш жрецо, кажи какво предвещават гълъбите. Гълъбите предвещават добра година, много победи и здраве на нашите император. Аз като викарий на Мизийския диоцез ще връча писмо от императора, който ще даде на Дукса на крайбрежна Дакия власт по цялото поречие на река Дунав над всички стануващи легиони и морски части там. Ще го прочета на латински, за да стане по-ясно. Благодаря. Его, Aulus Vitellius Celsus, Vicarius Diocesis Moesiarum, in nomine Domini Nostri Imperatoris Caesaris Gai Galerii Valerii Maximiani Invictissimi Augusti Pontificis Maximi Victoris Maximi Germanici, Sarmatici, Persici, Carpici et Armenici eisque nobilissimo Aurelio Prisco Dulci provincie Dactiae Ripensis stanti pro legione tertia decima gemina salutem dico hic literis auctoritatem acipis omnium exercitum classiumque Romanarum in fluvio Danubi Faustum officii boni tibi exopto bona floralia et ludi flore. Аз, Авел Вителий Целс, викарий на диоцеза на Мизия, в името на нашият господар и император Цезар Гай Валерий Максимиан, най-непобедим Август и Понтивес Максимус, най-голям победител на германи, сармати, перси, карпи и армени, на най-знатният Аврелий Приск, дукс на провинция Дакия Рипензис, с легионите, с легионът 13 Гемина. Те поздравявам! С тази грамота
приеми тази власт на цялата войска и флот на римляните в река Дунав. Добра нова служба ти пожелавам. Бона Флоралия! Тази фибула е дар от императора, който се раздава на висшите военни в знак на вярност и почетна служба. Нашия Дукс беше удостоен с голяма награда и голям пост, който му дава право не само на провинцията и на по-голяма част. Беше връчена наградата от специалния представител Викария. Нашите поселения отдават почет на Дукса. Минете тук. Поздравете. Лек поклон. И се подреждат от другата страна и ви успеят да се Като всеки празник, и нашия празник ще бъде с веселие и игри. Сега нашите бойци, които са гладиаторите, занимаващи се с тази древна традиция да показват на публиката как са си били войските, обаче по един много забавен и атрактивен начин. Те ще го направят и като игра и на нашия празник. Молитвите бяха чути, нека започне игрите. Дукса повели да започнат игрите. Наблюдавате битката между Рициариуса с трезъбица и Секутра. Те са специални образи, точно определени фигури, които се бият на терена на Римската империя.
Целта на гладиатора е да порази, но вече той не погубва. Публиката ще каже да бъде или да не бъде погубен поразения, победения гладиатор. Но знайте, че един гладиатор струва много пари. Той от малък се обучава. Затова не винаги и почти никога, мога да кажа, гладиатор не е убиван на сцената. Нашия гладиатор ще ви покаже основни движения и стъпки, които служат за бой между гладиаторите. Всякакви движения с копието. Виждате, че той в момента има една гега, но това е пръчка, която символизира копието. Всякакви движения бяха показани мушкащи, подчичащи, режещи, както и заплашващи. Камата при секутора е основно оръжие и той в момента ви показва движенията, които може да прави секутора срещу противника. Оръжията са в случая всички части на тялото и не само камата, а и щита. А когато бъде поразен, той трябва да знае как да пада. Аплодисменти за нашия гладиатор. Празника продължава с танци, празничните танци в чест на богинята Флора. Нашата дама Вероника, тя ще ни представи танците за нашата богиня.
Благодаря. И ние пак разчитаме на благосклонността на боговете и чрез тези гълъби, носители на нашия дух, ние се доближаваме до тях и искаме те да ни чуят и да изпълнят нашите молби за благоденствие, плодородие и много мирен живот. Нашите музиканти ще изпълнят музиката, която тогава ние сме свирили и която най-вероятно сме уважавали на инструментите, които датират от тази епоха. Теодора и Добрин, група Фрея от град Пловдив. които нашите музиканти отправиха към богинята с техната музика и инструменти. Заповядайте на нашия празник да разгледате нашите занаятчии, които представят от епохата. А сега и след забавленията следва и хляба, както знаете. Зрелища и хляб, хляб и зрелища. Майстор Бобан от Сърбия ви е приготвил две ястия римски
с които ще ви нагости. Заповядайте при него да ги опитате. Той готви на дърва, готви в специални казани, които ще можете да опитате тези две ястия. И както и при нашите занайчи, заражението, въоръжението, може да постреляте с балистата нашата, може да постреляте с лък, пилати и вижте, доведете и децата, заповядайте на нашия празник.